Здравейте с поредния ден говорене пред камера или пред публика и така нататък. Днеска продължавам да имам харема, така да наречем. Леко се чувствам отпаднал още. Нали, лекувам се в момента, като пия чайчета, пръскам се много интересно. Има едно спрейче за нос, което де-факто се пръскаш в едната ноздра, т.е. пръскаш прямо в тази и хубаво да вдишваш, за да може хубаво да отпушиш синусите, за да може да ти помогне. Това го правиш 2 пъти на ноздра. Доста помогна, отпушва каналите и помага като цяло. А пък на мен даже, нали, то е ясно, че не се чувствам добре от време на време и ми минава през акъла, нали, да не правя някакви неща, нали, публичното говорене, бърпите, лицевите, но въпреки това не се отказвам и ги правя всеки ден. Днескашното публично говорене малко късно стана, но за това няма значение. Важното е, че е отбелязано, направено, чекнато. Това е.